В Атина се проведе военен парад с участието на бронетехника и авиация в чест на националния им празник Денят на независимостта на Гърция, предават световните агенции. На 25 март Гърция отбелязва началото на революцията от 1821 година, в резултат на която страната се освобождава от Османската империя след интервенция на международна коалиция начело с Русия, предизвикана от клането на остров Хиос, пишат гръцки медии. През тази година военният парад премина на фона на рязкото изостряне на отношенията с Турция и бе съпроводен от заявления на ръководителите на страната и правителството за решимостта им да защитават Гърция, нейния суверенитет и териториалната й цялост в случай на агресия. Ние сме народ на мира, приятелството и демокрацията, основани на пълното уважение на международното и европейското право, заяви президентът Прокопис Павлопулос, който по традиция взе участие във военния парад в Атина. Готови сме да защитаваме нашата свобода, нашите граници, нашата териториална цялост и суверенитета на нашата родина и нашето голямо европейско семейство, Европейския съюз, заяви Павлопулос пред журналистите след края на парада. Министърът на отбраната Панос Каменос обеща да смаже всеки, който постави под въпрос суверенитета на Гърция и замисля планове за пресъздаване на Великата Османска империя. Каменос представяше гръцкото правителство на парада. Военният министър се обърна с призив към политическите сили в Гърция да оставят на страна политическата конфронтация и да се обединят. Освен това, той призова за подкрепа приятелите и съюзниците на Гърция за двамата гръцки военни, намиращи се в турски затвор в град Одрин, което по думите му е нарушение на всички принципи на международното право и на всички принципи на демокрацията. Това не е просто заявление, нужни са действия и сега ние ще видим нашите приятели и съюзници, заяви министърът на отбраната на Гърция. Каменос се обърна към Анкара за последните й действия в Егейско и Средиземно море. Ще смажем всеки, който се опита да постави под въпрос националния ни суверенитет, заяви той. Всеки, който представя пресъздаването на големи османски империи, трябва да си спомни 1821 година. Как гръцкия народ се изправи пред Османската империя и я смаза, допълни Каменос и посочи. Нашите въоръжени сили са готови да се изправят пред всяко предизвикателство към териториалния ни интегритет, добави още военният министър. По-рано през деня Ердоган заяви за планове за създаване на Велика Турция след интервенцията на турската армия в кюрдския анклав Африн в северна Сирия, пише Катемирини. Няма да забравим раните в сърцата ни, причинени от изкуствените граници, които бяха измислени, заяви турския президент. След Африн идва възкръсването. Тези, които вярват, че нашите наблюдения са блъв или празни приказки, ще разберат, че са направили фатална грешка, увери Ердоган, като добави, че неговите изказвания отразяват решимостта на Турция, на политиките, провеждани от държавата и чувствата на хората. Ще успеем или ще бъдем убити. Гръцкото издание посочва, че изказването на Ердоган е последното от поредица агресивни коментари.